Закръгли 423 275 до най-близката хиляда. Добре, щом ще закръглям до най-близката хиляда, ще си препиша числото и ще погледна цифрата в позицията на хилядите. В случая имам 3 в позицията на хилядите. Ако искам да закръгля нагоре, цифрата в позицията на хилядите ще се увеличи с единица и ще стигнем до 424. Тоест, ако искаме да закръглим до най-близката хиляда, стигаме до 424 хиляди. Ако искаме да закръглим надолу до най-близката хиляда, ще получим 423 хиляди. В този случай цифрата в позицията на хилядите, която отново изписвам с различен син цвят, се запази. Просто премахнахме горницата от 275. Сега трябва да изберем дали да закръглим нагоре или надолу. За да изберем правилното, трябва да погледнем цифрата, която се намира една позиция в дясно от хилядите. В случая имаме 2, което попада в позицията на стотиците. Ако тази цифра е по-голяма или равна на 5, ще закръглим нагоре до 424 000. Но ако цифрата е по-малка от 5, ще закръглим надолу до 423 000. В случая 2 определено е по-малко от 5, така че ще закръглим числото надолу до 423 000. За да нагледя по-добре как се прави закръглянето на числа, ще използвам тази числова ос. Върху нея ще нанеса деления за хилядите, т.е. ще нанасям числа, които са през 1000. Започвам с 422 хиляди. Следващото деление ще бъде за 423 хиляди, което е с 1000 по-голямо от 422 хиляди. Следват 424 хиляди и 425 хиляди. Сега ще нанеса върху числовата ос числото 423 275. То ще попадне някъде тук. Вижда се, че двете най-близки кратни на 1000 числа до нашето число са 423 и 424 000. Вижда се също така, че нашето число е много по-близо до 423 000. Затова закръгляме надолу.